Страх, неизвестност, дискомфорт. Това бяха нещата, които чувствах, когато дойдох в Дания. Взех решение, което не знаех къде ще ме отведе, но въпреки всичко бях развълнуван за това, което Бог беше приготвил за мен там, където зоната на комфорт липсваше. Записах се да уча в университет, както родителите ми искаха, тъй като това, което всички трябва да направим след като завършим училище, нали? Намерих си работа, за да мога да се издържам и да има храна на масата. Опитах се да стана част от обществото около мен в това непознато и чуждо място, но нещо продължаваше да липсва. Чувствах се изгубен. Когато бях в университета, се питах какво правя между всички тези хора около мен. Когато бях на работа, визуализирах как работя това, което истински обичам да правя, когато ми липсваше обич. И човек, на който да споделя как се чувствам, си представях семейството ми в България, чакащо ме да се прибера един път в годината, за да може просто да ме прегърнат, и цялото това нещо ме съсипваше. Това, което ме крепеше, е, че не се отказах от мечтите ми, не оставих истинските ми цели на страни, въпреки всички трудности, дарох всичко от себе си и разбрах, че понякога трябва да се изгубим, за да открием себе си това, което наистина искаме да правим. Успях да започна това, за което винаги съм мечтал, а именно това, от което вие сте част сега. Време е да направя нова голяма крачка в живота ми и да започна промяната, за която винаги съм мечтал. И мамо, тати, благодаря ви за всичко, което направихте за мен, за да мога да дойда тук в Дания, но сега е време да се върна там, където искам да вложа потенциала, който имам, а това там е България, моята държава. Вчера с сестра ми купихме билети за България, но еднопосочни. Решихме го, прибираме се за постоянно. В момента сме на летище в Олборг, пътуваме към Копенхаген днес и утре пътуваме към България. Тъй като искаме за последно да разгледаме малко Копенхаген, преди да се тръгнем за България. Как се чувстваш, между другото? Ти си тук 3 години в Олборг. Как се чувстваш, като знаеш, че повече няма да... Аз пак ще дойда обаче просто за посещение, но много е странно чувстваш, защото не знам просто какво се случва. Не мога да осъзная, че оставихме апартамента. Дори днес исках да се прибира. Още не съм свикнала, че сме бездомни в момента. Да, и на мен ми е странно, че... Това е последния път, в който обхозето пътувам от Дания и знам, че няма да се върна. В смисъл няма да се върна тук, за да се върна вкъщи, да се прибера в апартамент, в който живеехме. Евентуално някой ден, някоя година мога да дойда тук на почивка, макар че не бих дошъл на почивка. Да, не знам, просто държавата не ми харесва чак толкова много, че да дойда на почивка. Но да, супер странно, защото последните години тук съм се прекарал живота. По-голямата част от живота и да. Как и да е. Айде, да потеглим. Ден в Дания. Сега отиваме към центъра на Копенхаген, за да се видя с ни приятели, с които станах приятел преди общо за 2 седмици, тъй като преди 2 седмици също бях в Копенхаген, имах среща с менеджерката на този тук. И бях писал в една рандом българска група, дали някой иска да направим тренировка. Тия те момчета написаха, че искат, да видяхме с тях. Тренирахме, станахме с приятели. То така ви стана бая голям филм, защото си забравих раницата с лаптопа и предишната камера, която продадох в метрото. И... Секунда. Забравих си камерата на седалката в метрото в Копенхаген, сутринта точно когато пристигнах в Копенхаген. И трябваше да чакам 6-7 часа, за да разбера дали евентуално някой е намерил. Умрях от стрес, бях спал 2 часа и беше...
беше просто ужасно. В крайна сметка някой добър човек беше върнал раницата на метростанцията, си я взех обратно, с което супер много благодаря на Бог, тъй като това е нещо, което, не знам, може би рядко се случва. Отиваме се, видим с тях и след около 3 часа потегляме към летище, за да си хванем самолета към България и да се прибираме с постоянно. Още ми е странно. Айде! Баста! Как сме? Супер сме. Баста, брата. Точно е драго. Опс! Леле, мале, трябва да се почерпим. Трябва да се почерпим като за последен път тук в Дания. Малко сладолече да хапнем. Как е? Няма празно. Сега кажете какво искате да направим. Някакво предизвикателство или някакво видео за нашата. Аз предлагам фитнес предизвикателство. Който е за, нека да даде палец нагоре на моя клип. Я покажи тениската, бе, баща ми. Я гледай. Ей, Мишко! Дай пет. Ангел е. И, какво правиш ти? Продължиш, не се радвам, че сте. Много сме сладки. Тая, момче. Аз въобще така. Много си спал. И аз съм така спокоен. Днес е деня на фен срещата в София, като очакваме да дойдат над 100 човека, тъй като във Facebook на евента са отбелязали 100 човека със сигурност, че ще дойдат и 240. Около 240 са проявили интерес, така че очакваме над 100 човека. До сега на фен среща не е имало толкова много хора. Максимумно сме били 40-50 човека на фен среща до сега, така че сега ще се двойно повече хора. Ще е лудница. Имахме доста голям проблем с намирането на подходяща зала, тъй като къде ще попереш 100 човека. Човек. Но в крайна сметка колегите от Athletic Fitness решиха да предоставят техният фитнес, за да може да организираме, да проведем фен среща там, тъй като техните фитнеси са по-големи и ще го направим в един от техните фитнеси в София. Така че благодарим на колегите от Атлетика. Сега в момента пътуваме към София, заедно с Исо, който е зад камерата, който също така ще снима и на фен срещата, ще направи и едита на фен среща, така че палец нагоре за Исо. Също така сестра ми е там отзад. Тя пътува заедно с нас, тъй като тя ще остане в София. Тя също ще присъства на фен срещата, до сега не е била на подобно нещо, но каже, че иска да дойде. Така че супер, ще бъдем още повече хора. Също така колегите от Active Choice ще бъдат там с протеиновите барове. Ще подсигурят храна за нашите души, за нашите мускули и с тяхните супер протеинови барчета, които между другото този месец в промоция има 20% намаление, ако искате да си поръчате линка към техния сайт, ще е долу в описанието. Може да използвате и корми за отстъпка Радостин 10, за да получите 10% отстъпка, т.е. 30% общо отстъпка този месец, така че не изпускате. Паровете им са супер. Тези от вас, които сте били на фен срещата, най-вероятно знаете. И така. Добре, ще се видим от София, тъй като карам и не трябва да се заплесам, защото тук ще се забавам. Everything will be
нарежем стикери. Това са едните, това са другите. След малко започваме с фен срещата, които сме наредили дрехите, за да може всеки, който иска да види как новите ни продукти изглеждат. Естествено си купи, ако иска. Вече има доста хора, които виждам в залата и са започнали тренировка. Да ги гледам след малко, тук за да кажем каква ще организация на срещата. Така, добре. Да започваме серията, ако може кажем. За три. Хайде. Едно, две, три. Сисо пауър. Got the sunset in my pocket and I'm not afraid to use it. Now I'm feeling superhuman, that's the point of the illusion. Like, I'm the man around here. I'm the man around here. Baby, you can't stomp me out. You know you can't even slow me down. You know I'll spread this wild around. So if you shoot, you better shoot me now. Shots fired on me. Shots fired on me. Can't stop me out, you can't stop me out. Shots fired on me. Whoa. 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 You can't stop me out. No, no. Фен среща приключи, сега отиваме да хапнем на... Не една, много пици, много готини пици, които влезат направо в мускула човек, защото днес не съм закусвал. Не съм ял много, закусвах. Предполагам и другите не са яли много, така че са мега гладни. Тия пици ще дойдат много добре. Отиваме към Доминус. Цялата банда. Когато си феймъс и телефонът те остава. Добре. Айде на пиците. Трябва да се не съм бавен. Я съм опъчен. Аз ще му е. Аз ще му е. Аз ще му е. Сега аз не съм искал толкова голямо. Да, искам да вдигнем тост. Вдигаме. Имаме тост. Преди всичко за Радо и за Тедо, които благодарение на тях сме събрани тук. Чакай, чакай да. И имаме възможността да се запознаем с такива готини и млади хора. Ще бъда кратък и ясен от сърце. Очаквам аплодисментите ви. Айде, пласкате. Аз ти си готов за кумека, бе? Така, Дания след фен срещата, наядени с пица, заредени. Лепим стикерчета по улиците. Всеки, който е получил такова стикерче на фен срещата, понеже раздавахме такива стикерчета, както и ни други, които вече нямаме от тях. Но ето, примерно тези. Това, което може да направите, ако имате в повече, е да ги лепнете някъде на улицата, както при нас ще направя. За да се знае. В момента се намираме на НДК и аз мисля, че е време да приключа този клип, тъй като предполагам останал доста дълъг. И това, което искам да кажа като за край на клипа, е, че се надявам, че уважавате решението ми да се прибера в България за постоянно или по-скоро, че го оценявате. Защото смятам, че за мен това е една доста голяма стъпка, която реших да направя и реших да я направя, защото вярвам, че България нещата ще се оправят и аз искам да бъда част от промяната, тъй като, както казах вчера на фен срещата, от нас започва промяната, колкото и клише разлучи, така е. Ако ние не се променим, ако ние не започнем промяната, то няма как да искаме да стане някаква промяна в нашата държава. Аз лично искам просто да видя държавата ми да се развива и да бъде едно добро място за живеене. И разбира се, ако искам това да стане, аз трябва да направя нещо по въпрос. Не да чакам някой друг да направи или пък да се оправдам с това, че политиците са бутуци, че никой нищо не прави. Като никой нищо не прави, направи ти
хората, когато видят, че ти нещо правиш, те също ще започнат да правиш, тъй като истината е, че в България на много млади хора им липсва мотивация и трябва да видят някой как прави нещо, как действа, за да може те да се мотивират. И аз искам точно това да направя, да бъда такъв човек, който да мотивира другите. И се надявам този клип да ви е мотивирал. Фен срещата вчера, които... Тези от вас, които вчера бяхте на фен среща, надявам се да сте насъбрали мотивация за това да... просто да бъдете по-добрата версия на себе си и да допринесете за промяната на България. И да, общо за това, което имам да кажа, нека да бъдем част от промяната, ако искаме да има промяна в България. Тъй като аз лично искам наистина да видя България променена и да мога да живея тук спокойно. Знам, че няма да е лесно в България. Не е лесно, да, в Дания ми беше спокойно, имаше средства и така нататък. В България знам, че не е точно така и на много хора им е трудно. Както казах, ако ние не направим нещо по въпроса, няма как нещата да се променят. Така че хора, бъдете част от промяната. Благодаря ви супер много за гледането на този клип. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал, ако ви е мотивирал. Също така споделете го с приятели. Това наистина доста ще им помогне. И вярвам, че това е нещо, което трябва да достигне до всеки един млад човек в България, за да може по някакъв начин промяната да започне от някъде и хората да се мотивират. И се надявам аз по някакъв начин да ви мотивирам и да допринасям нещо за развитието на България, тъй като това е главната ми цел с моето прибиране тук. И да, нека приключваме. Какво ще кажеш? Да, добре. Айде. Благодаря ви супер много за гледането на клипа. Ще се видим в някой друг клип. Peace.